печениката, топваме си, взимаме си чушка. Здравейте! Днес ще готвим лютата манджа на баба ми. Започваме с беленето на чушките, а след това ги нарязваме. За рецептата са ни нужни 5-6 сладки и около 10 люти чушки. Взимаме и глава лук, която режем на много ситно и задушаваме в вече разтопено на горещ тиган масло. След като поуметне, добавяме чушките, както и щипка черен пипер и по лъжица червен пипер и сол. Разбъркваме и добавяме готварската сметана. Добавяме я на няколко пъти и след като е готово, сервираме в дълбока купичка. Поръсваме с малко магданоз и ядем задължително с пърленка. Посвещавам тази рецепта на баба, тъй като в предното видео използвах нейното козе сирене. Много ви благодаря, че гледахте. Подробностите ще са долу в описанието. Бон апетит и до скоро!